Това ден продължава с един анализ на всичко това, което се случи и предстои да се случи на политическия тъпих у нас. Слави Василев ни дава алгафари. Здравейте, господа, и добре дошли. Добре заварили. Започнахме разговор още преди да влезем в ефир. Шансовете за така създаване на редовен кабинет, как ви се струват? По-големи или по-малки? На мене ми се струваха преди изборите, че са много малки. Сега почнах някакси да се завишава процента и вече съм почти убеден, че ще имаме хубав, стабилен кабинет. Еха! Да. Еха! Аз съм от оптимистите. Чудесно! След малко ще попитам какъв ще е точния състав и консистенция на този кабинет. Господин Василев. Хубаво е човек да бъде оптимист. Аз принципно се съгласявам, че живота е прекрасен, всичко е много хубаво, навън на времето е хубаво, но в Народното събрание и тенденциите в България не са чак толкова положителни. Аз също смятах, че вероятността да има кабинет в навечерието на изборите е много малка. Всяка че ли политическите партии осъзнават малко повече, не бих казал тяхната отговорност, но неприятната патова ситуация, в която се намират не само партиите, но като цяло политическата система. И някак си това ги сближава. И това, този процес на сближаване, осъзнавайки колко неприятно ще стане, ако отново отидем на едни избори и тези избори вероятно покажат отново същите резултати, то все повече и повече се говори за любимата нам много хора тема, президентска република, което естествено според мен е чудесно, но едва ли партиите ще допуснат да стигнат до там, защото нито една от тях няма интерес да се впуска в един голям дебат за промяна на политическата система. Те ще гледат да се разберат по пътя на най-малкото съпротивление, което отново едно разминаване с една първоначална моя прогноза. Аз смятам, че третият мандат, ако ще се стигне до него, там най-малкото съпротивление се казва Стефан Янев. Той най-добре би могъл да обясни от камбанарията на всички останали политически партии, защо непримирими врагове, като БСП и ГЕРБ, например, са гласували за един такъв кабинет. Но това е само една хипотеза, разбира се. Да, самите партии, да. Гарантирам ви, не знаят и те какво стават. Камо ли ние или вие. Да. Господин алгафари, доколко наистина ви се струва правдоподобна хипотезата, която загадна и господин Василев директно даже я артикулира, Български възход да се окаже наистина единствената, хем удобна, хем чисто лесно обяснима така възможност да се създаде редовен кабинет. Ако третия мандат президентът Радев реши да връчи на господин Янев неговата партия. Това е единствената възможност. Друга възможност за сега поле не се очертава по никакъв начин. Защото първо се лансираше Демократична България също като вариант, обаче очевидно вече се измества. Демократична България много са се вързали с Продължаваме промяната, върват в една линия, която така правят нещата, че е невъзможно да бъдат. Тоест, дали се Продължаваме промяната в втори мандат или третия мандат, да, България, явно, че няма да се случи нищо. Единствената възможност е през третия мандат на Стефан Янев. И защо на Стефан Янев? Защото той е човек, който би могъл да разговаря с всички. Той е в общо взето добри отношения с всички. Освен това, повечето от политиците разбират и са наясно, че отиването на избори е лошо за всички. До един. Нали, с много малки изключения. Изключавам Движението за права и свободи, да кажем до някъде политическа партия ГЕРБ. Всички дори ще се изпатят от едни нови избори. Така че смятам, че достатъчно разумни и достатъчно държавническо мислещите лидери на тези формации ще намерят начин, при който кабинет, който няма да има политическо лидерство в него, т.е. лидерите няма да бъдат вътре, няма да бъдат и на втора линия, ще бъдат по-скоро някакви експерти, ще бъде подкрепено така, както решиха в последния момент БСП да подкрепят избора на председателя на събранието. А какво ще бъде на формации, например, като БСП, като ГЕРБ, като Продължаваме промяната, като Демократична България? Същото това, което чуваме сега от Демократична България, ама ние коалиционно споразумение с БСП не сме подписвали, ние просто бяхме част от една коалиция. Това ли очаквате от тези партии, които толкова конкретно позиционират разделителни линии помежду си? Те да го направят, ние ще им кажем какво да обясняват. Даже да се фокусираме на Продължаваме промяната и ГЕРБ. Които... Винаги има какво да се обясни, не се присъединяйте. Господин Василев, как се го представяте това? За избирателя как се обяснява? Вижте, той избирателят според мен все повече и повече разбира, че отново ще се върна там, че парламентарната форма на управление създава изкуствени приятелства, изкуствени врагове, тъй като всичките там са горе-долу се покриват под общия знаменател. Ние сме вътре и оттам татък следва да разделим баницата. Горе-долу
това е схемата на Конституцията, ако трябва човек да бъде безкрайно критичен към нея, защото очевидно властта в България замислена така, както са го замислили законотворците 90-та година, тя трябва да бъде споделена, отговорността трябва да бъде споделена и в името на националните идеали партиите да се разберат между тях. Само, че ние първо, че нямаме кой знае колко национални идеали и второ, партиите гледат да отстранят една друга повече, отколкото да се разберат заедно. И тази динамика на политическата система вече е в ход доста години, разбъркана от появата на новите актьори Кирил Петков и Асен Василев, тя създава съвсем почти непреодолими трудности за да заработи Конституцията по смисъла на нейната логика през 90-та година. Така че ако видим един кабинет, той ще бъде един кабинет на отвращението. Отвращение, защото очевидно непримирими врагове ще трябва отново да се прегръщат, като в случая ГЕРБ и БСП, както се прегърнаха апропо в краткия живот на Кирил Петковото правителство Демократична България и БСП. Да, затова правя тази аналогия. И всичките тези ходове, без които няма как да се формира власт, предвещават една власт, която е нестабилна, която няма да може да произведе кой знае колко и което ще бъде с много кратък периметър и хоризонт и поле на действие, защото в един момент пак ще се скарат. И в крайна сметка неумолими ми се струва хода на събитията в България. Те предвещават, че ще трябва рано или късно да стигнем до някаква генерална промяна на тази политическа система, защото това е абсолютно неустойчиво. Генерална промяна на политическата система. Какво мислите вие, господин Алгафари? Президентска република. Слави се заканил Трифонов да прави референдум. И като го направи, той вече е правил. И видяхме, че не е толкова просто и толкова лесно. После защо говорим само за вариант на президентска република? Може да говорим за монархия. Може да говорим да си изберем хан. Нали? От всякакви варианти и възможности има. Все пак трябва да се ограничим към реалностите, а те са, че основни политически актьори говорят за президентска форма на управление по проста причина, че това би укрепило изпълнителната власт, което е проблем на сегашната форма на управление. Освен Слави Трифонов, кои са другите политически актьори, цитирам ви? Искам да ви кажа, че в неделя евродепутата от БСП Иво Христов, който е един безкрайно интелигентен човек, това е бившия шеф на кабинета на президента апропо, се обяви за президентска форма на управление. И тук искам да кажа за вашите зрители, че президентската форма на управление не е нам разбраната форма на управление, властта, което концентрира властта в един човек. Това е политическа система, в която има много по-ясно деление между трите власти. Обаче, за да стане това, трябва да го гласува парламент. В парламента обаче, не се сещам за политическа формация. Мога ли веднага да ви отговоря, защото много пъти съм получавал такъв въпрос. Посредством създаването на дебат в обществото и посредством начина, по който функционира сегашната политическа система, тези обстоятелства ще резонират сред хората. И хората ще си задават все повече въпроси дали тази система е устойчива и към какво бихме могли евентуално ние да преминем. И този път ще включи все повече и повече, цитирах Иво Христов неделя, защото безкрайно много ме изненада това, ще има все повече и повече хора, които разбират от политика, които знаят как функционира политическата система и те ще, рано или късно, ще се присъединяват към тезата за промяна на тази система. Господин Алгафари, освен коментар на това, което каза господин Василев, има ли според вас една такава някъде там цел за постигане от страна на конкретно президента Румен Радев? Зародило ли се до такава степен тази идея? Зародило ли се до такава степен, че вече да се счита, че самия президент Радев иска такова нещо? Тук трябва аз да отговоря, съжалявам, но ще взема думата преди това. Президента очевидно не иска да върви натам и той го показва посредством всичките негови заявки от последно време. Той каза в Брюксел, ако не ме лъжа, хората свикнаха да ме виждат мен тук като президент и това не е добре. Ако това не ви е достатъчно като позиция на президента, то не знам какво ви трябва. Освен върху това изявление, аз съм далеч от мисълта, че президент ще излезе и ще каже искам президентска република директно на хората. Затова задавам този въпрос. Господин Алгафари, вие какво мислите? Като личност, Радев да говори за президентска република, не виждам някакъв особен смисъл, защото при такъв вариант, при който ще се смени цялата система, ще имат нови избори и за президент с новите му правомощия, които евентуално би могъл да има. Но за да се случи, доколкото така съм запознат, май трябва да има Велико народно събрание, което трябва да смени
Не само това, а си представям в сегашното Народно събрание как не се разбират, как се разберат в Велико Народно събрание и тогава вече съвсем ще отидем да размажеме грозно цялата ни, целият ни бит, който живеем. По-скоро смятам, че до там няма да се стигне. Това, което ще се опитат по някакъв начин, е да накарат обществото в България да се раздели ясно и трайно на две части. Едното да е консервативното, традиционното, другото да е новаторското. И да има този сблъсък между тях двете. Дали това се случи с точно тези политически формации или се появят някакви нови, но това ще бъде голямата разделителна линия. Защото всички говорим за някакви евроатлантически ценности и това, че ако тръгнем по тази логика, то има само една партия, която е извън евроатлантизма. По-скоро е на традиционно класическите варианти на консерватизма, който се олицетворява сега от ГЕРБ, от БСП, ако щете, от Да България и от новаторите, които са продължаваме промяната и да може би до някъде възхода. Възраждане са вече малко по-крайни дясни, които те не се вписват нито в едното, нито в другото. Не се притеснявам и това, което много ми се иска хората да го разберат. Всички им говорят за някаква криза. Всички им говорят за някакви тежки проблеми. Проблемите, дали ще избереме правителство или няма да изберем правителство, те ще си останат, защото те не са само зависими от нас. Но ще преживеем и това. Преживяхме всичко. Преживяли сме и Лукановата, да, Лукановото време, Жан Виденовата зима. Въпросът е, доколко хората усещат държавата зад гърба си в времена на инфлация и необходимост от повишаване на доходите, за да не звуча като клише и аз самата. Доходите... Ето, синдикатите излизат на 11 ноември да протестират, над 10 000 човека се чакат в София. Да, 100 000 да излезат. Правят се прогнози за социално сериозно напрежение за да, януари. За да искат увеличаване на доходите, трябва да има малко повече производителност. Производителността не го прави правителство. Те не произвежда правителство. Правителството дава, регулира да произвеждаш. Но като ти не го правиш... Аз имам предвид по-скоро някаква компенсаторна политика. Ма стига сме компенсативни. Това е, не сме социализъм. Не може всеки да си иска нещо, защото не му да тръгнал бизнес или не му върват нещата добре в даден момент. Искам да ме компенсирате. Ми аз искам да компенсирам. Но при не е логично. Опасението за 5 пъти ръст на сметките за ток... За битовите потребители, нещата може би не звучат точно по този начин. Да, де само, че не може държавата да инвестира в своите чиновници и да им увеличава заплатите, от друга страна се увеличава тока, докъде ще стигне това нещо. И пак стигаме до момента, в който вчера всъщност стана ясно, че служебният кабинет нямало да внася рамка за финансова за 2023 година. Това отново ви подказвам, връщам се въпроса, който вие зададохте за президента. Да. Той очевидно неговия стремеж е да покаже на хората, че той няма да се въвлича в този дебат за промяна на политическата система, защото не иска. А доколко той носи заряда в момента, президента, ако щете и като институция, не като личност Румен Радев, въпреки че в крайна сметка личността в момента също е много ключова, със старта на консултациите днес. Първите разговори са с ГЕРБ. Оттам какво очаквате да излезе? Има ли желание президента наистина да помогне и може ли всъщност да помогне със своите функции и тези разговори на политическите формации? Да може. Бъдем честни. Вижте, той не само, че може, той демонстрира и желание да го направи с обстоятелството, че само съзнава, че трябва този живот, живота на 48-я парламент да продължи максимално дълго. И това първо, че се припознава от политическите партии, които го ако не се лъжа, всяка една в Народното събрание казва, че това е правилно, защото има много законопроекти, които трябва да бъдат приети във връзка с компенсацията на потребителите, във връзка с плана за възстановяване, който изисква немалко законопроекти, които са подготвени от служебния кабинет на Радев. Тоест, президентът разбира кризата, в която се намира българския парламентаризъм. Той се опитва посредством ходовете, които дава и които прави да въвлече партиите в един диалог сериозен, за да може да има правителство. И всичко това показва, че той се опитва да по-скоро да облекчи симптомите на този провален парламентаризъм, отколкото да даде решение. Но Конституцията първо предвижда президента като последна инстанция в случай на политическа криза, ако член 99 от Конституцията не заработи, т.е. мандат, рулетката от мандатите не произведе кабинет и то отново ще трябва да поеме отговорността за държавата. И не само това, да не забравяме, че все пак, каквито и да са му индикациите днес, той имаше един пакет от конституционни промени, които все още са в шкафа му, доколкото знам. Ние много и не знаем за тях, честно казвам. Точно така. То може би не е случайно, много че не знаем, слушаме, че много не знаем за тях, да. Защото това може би е последния така шанс на някое политическо легитимно лице
да излезне и пред хората и да каже, че тук нещата са така сериозни. Господин Алгафари, президента, ролята му в тази политическа обстановка? Принципно може да направи много, ако не беше направил голямата грешка преди време, когато раздели всички. Когато успя да направи всичко по силите му, даже невъзможното, даже извън правомощията му, да удари най-голямата политическа партия ГЕРБ, след това да удари втората по-големина партия, която стана пък първа, Продължаваме промяната. Тоест, той неговите 10 до 7 скоро бяха да разделя и той разделяше. Разделяше даже тези, които излизаха на жълтите павета. Явно е осъзнал голямата си грешка с това, че е грешна политиката, която водеше тогава. И сега вече търси той вариант да се реабилитира, поне като някакъв обединител, за който много късно се сети вече в началото на втория му мандат. Дали нещо може да допринесе тези преговори и разговори, според мен е нищо, защото нямат си доверие. Въпреки, че от известен период време усещаме, че президента намали много нападките към политическа партия ГЕРБ. Нали, когато са най-голямата политическа партия. Даже се заговори от наблюдатели за прегръдка едва ли не. Бойко Борисов започна по някакъв начин да не се занимава с президента по някакъв лош начин. Или това и вече започва да говоря с някакви други по-благи думи. Всички останали се опитват по някакъв начин също да потърсят в негово лице човек, който би могъл да ги обедини и най-вероятно, и се надявам, че това ще поправи голямата си грешки, които ги правеше в близкото минало, да успеят да убеди политическите формации да формират правителство, стабилно правителство, което с моето усещане, че ако успея да го направи Стефан Янев в този вариант, който аз си представям, ще бъде много дълго време. Добре, господин Василев, и вашите финални думи? Малък е шанса да има правителство, понеже това е темата на разговора. Тя би могла да се реализира, както казах, при Стефан Янев евентуално. Бихме видяли ни плаващи мнозинства и бихме видяли една политическа система, която е все повече и повече работи в кризисен начин и това не предвещава нищо устойчиво за бъдеще. Благодаря ви, господа, че бяхте тук. Благодаря за анализа, който всеки един от вас успя да направи. Надявам се, че било интересно и за нашите зрители.